Ако ти си обвързана жена, която се чувства неразбрана, неоценена и недостатъчно обгрижена от мъжа си, то това видео е точно за теб. Ще те науча как да станеш супер ценна за мъжа си и той да се грижи за теб за по-малко от 30 дни, без да се налага да си просиш внимание, без да се чувстваш виновна, без конфликти. Дори сега да си претоварена с задължения, дори в момента да не ти купува подаръци и цветя и даже повишава тон. Всичко това благодарение на уникалната система богинята Роса, която е основана на научно доказани и реално работещи методи. Благодарение на тази система ще се скъси дистанцията между вас, ще се върне тръпката и искрата. Той ще види отново това, което е видял в теб преди. Ти ще усетиш неговото присъствие, това, че ще ти цени и обожава. Всичко това може да бъде открито в тази книга. Казва се Удобна или обожавана. Само сега, ако поръчаш, получаваш изключително ценни бонуси напълно безплатно. Не пропускай шанса си да се превърнеш в обожавана жена. Подари си книгата още сега, натисни бутона точно върху видеото.